Като се видим на оглед, ще ви споделя, че и къщата разполага с 4 паркоместа. Намираме се на минути от центъра на София, село Равно поле, а скоро и квартал на София. Представям ви двоетажна къща с застроена площ 333 квадратни метра, разположена в парцел от 550 квадратни метра. Нека ви я покажа. Първият етаж предлага огромна дневна с самостоятелна кухня с прилежащо складово помещение, с излъз към веранда. Също така спалня с самостоятелна баня и тоалетна и гардеробно помещение. Имаме и още едно помещение към първият етаж с самостоятелна тоалетна, което вие може да изберете дали да бъде спалня или кабинет. Намирам се на вторият етаж. Вторият етаж предлага 3 спални, всяка от която със собствена баня и тоалетна. Родителската спалня разполага и с гардеробно помещение. И трите спални предлагат излъз към тераса. А мокрото помещение на вторият етаж е толкова голямо, че може да бъде направена, защо не, и баня с още една тоалета. Имаме и подарък изненада. Казано по-нашенски, под покривното пространство тавана. Тавана не е включен в застроената площ на къщата, а то е с поне 2 метра височина на 50 квадратни метра. Етапът на завършеност на къщата е пред Акт 16. Акт 16 се очаква максимум до края на месец август. Ако имате нужда от още информация или оглед, може да се свържете с мен, така както и с всеки един от колегите в M Group 23.